Добре, миналата седмица продължавайки ли говорим за църквата и отговорностите на членовете й, обсъдихме защо те са отговорни да познават Божието Слово. Не само това, а са и длъжни да го изучават и да го следват. Защото ако изучаваме и четем Словото, без да го следваме, т.е. да прилагаме тези неща в живота ни, няма смисъл горе-долу в четенето и изследването. Няма значение дали имаме знание, а дали използваме това знание. Дали? И това става въпрос не само с Библията, но от каква полза е знание без да го използваме. Дали? Може би, ако си на този шоу, семейни войни, може би има полза от знание без прилагането, но шегувам се, разбира се. Да имаме знание без да го използваме е без значение. Това няма смисъл. И трябва, длъжни сме, да изучаваме Божието Слово. И не само това, а да го следваме, да използваме това знание, да служим на нашия Бог. Той е достоен за всичко, за почет, за чест и ние да му служим. Той заслужава нашето служение. И така, първо, от 1 Петър, 3 глава, ако имаш предвид, може я отвориш и да обърнеш там на 1 Петър. Само един стих от там. 1 Петър 3 глава, стих 15. 1 Петър 3 глава, стих 15. Там Библията ни казва: но пазете сърцата си Христос като Господ и бъдете винаги готови да отговаряте на всеки, който ви пита за основанията на вашата надежда, но с кротост и страхопочитание. Да сме винаги готови, Библията ни заповядва. Тоест, да познаваме Словото, да прилагаме това Слово в живота ни и да сме готови да отговаряме за вярата ни, да говорим с другите, да споделиме това Слово с другите. Защото всички трябва да чуят Божието Слово, Божията истина. И 2 Тимотей, 3 глава, ако искаш да обърнеш там, можеш. 2 Тимотей, 3 глава, от стих 16 до стих 17. Там Библията ни казва, че писанията е точно това, с което трябва да прекарваме време, ако искаме да сме съвършено подготвени за всяко добро дело. Първо Петър ни казва, че трябва да бъдем готови да отговаряме за вярата ни. И за да сме готови, изисква се да прекарваме време в изучаването на Библията. И тук във 2 Тимотей, 3 глава, от стих 16 и 17, Библията ни казва, че писанията, т.е. Божието Слово, е точно това, с което трябва да прекарваме време, ако искаме да сме съвършено подготвени за всяко добро дело. 2 Тимотей, 3 глава, стих 16, там четем тези думи. Цялото писание е Бог вдъхновен и полезно за поука, за изобличение, за поправяне, за наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенствен, съвършено подготвен за всяко добро дело. Това е Библията. Трябва да прекарваме време в Библията, с Библията, ако искаме да сме подготвени
за всяко добро дело. Няма как да сме подготвени, ако не прекарваме време с Божието Слово. Трябва да прекарваме време там, да изучаваме Словото и да прилагаме тези неща в живота ни. Второ, става въпрос за миналата седмица, второ разбрахме, че понеже сме в битката за истината и че църквата е стълба и основата ни, носим отговорност да се приготвим като добри войници, да се облечем в Божието оръжие и дръсновено да отидем на бойнското поле. Ние сме войници, пеехме за това. Войници, друженици, една друга песен ни казва. Да отиваме на бойнското поле, смело, подготвени за битка. Да се облечем в Божието оръжие, защото не можем с нашето. Трябва да сме с Божието оръжие. В Ефесияни, нека обърнем там, Ефесияни 6 глава, виждаме Божието оръжие. Ефесияни 6 глава от стих 12. Там Библията ни казва, Ефесияни 6 глава, стих 12 до 17, Библията казва, защото нашата борба не е срещу кръв и плът, срещу началствата, срещу властите, срещу световните владетели на мрака на този свят, срещу духовете на злото в небесните места. Затова вземете пълното Божие въоръжение, за да можете да противостоите в злия ден, като победите да устоите. Ние сме в битката, в борба, духовна борба. Стих 14 там казва и така, стоите предпасни с истина чрез кръста си и облечени в бронения на гръдник на правда. И с краката си обути с готовност за проповядване на благовестието на мира, пак виждаме връзка с знание на Божието Слово, да познаваме Словото. Защото трябва да сме подготвени за проповядване на благовестието на мира. 16. А освен всичко това, вземете щита на вярата, с който ще можете да угасите всичките огнени стрели на лукавия. Вземете също шлема на спасението и меча на духа, който е Божието Слово. Там четем за Божие оръжие и виждаме, че почти всички оръжия са отбранител. Има само едно, което е нападателно, атакуващо. Меча на Божия Дух, което всъщност е Божието Слово. Само това е атакуващо. Всички други са само да защитаваме, нали? Щи, шлем, всички тези неща. Важни са, нали? Ами трябва да имаме, но ако искаме да воюваме, трябва и да носим нещо атакуващо. Защото няма победа без да атакуваме. И можем да отидем в бойнското поле с смелост, ако носим оръжие. Не само защитаване, а с нещо, което можем да атакуваме, да воюваме. Но нека помислим малко за този меч. Защото това е единственото нещо, което имаме
за да воюваме, за да влезем в тази борба, битката. За да воюваме и за да побеждаваме в тази борба, трябва да сме опитни с този меч, за да сме добри войници. Ако не сме опитни с този меч, няма да побеждаваме. Тоест, вече да сме минали стадия на първоначалните движения и упражнения и да сме станали умели войни. Но това не става случайно, нали? Това изисква време. Изисква практика. Всеки ден да правим едни и същи неща с този меч. За да стане като нещо автоматично, когато воюваме. Без да мислим. Мускулите и всичко да прави, да действа, да. Без да мислим, нали? Ако мислим за един спортист, например. Аз имам предвид, той е по-стар сега, но ние сме стари и може би вече познаваме този човек. Майкъл Джордан. Той беше много известен в баскетбол, нали? Но един журналист пита го за всеки ден, нали, какво прави всеки ден, за да е толкова велик в баскетбол. Той отговори, всеки ден правя базови неща. Аз не знам как е глагол на български, но дрибъл се казва на английски. Дрибъл е с толкова да правя. Дриблира. Добре. Да. Всеки ден той прави така. И стреля 100 хиляди пъти. Всеки ден. Защо? Ти си велик, ти знаеш тези неща, нали? Той каже, ако не прави така всеки ден, ще остава. Да. Няма значение, че той знае тези неща много добре. Всеки ден той трябва да репетира. Така и с Божията слово. Ако си чел Божието Слово вчера, браво! Слава на Бога! Браво на теб! Но какво си направил днес? Чел ли си? А за утре? Чел съм Библията вчера. Готов съм. Добре. И за утре? И за другия ден? Това не е достатъчно. Ами, Библията ни казва, че е като духовна храна, нали? Ял ли си вчера? Супер, добре. Ще ядеш днес? И ако не ядеш днес, за утре, за други ден, нали? Ядем повече от едно седмично. Един път седмично, нали? По принцип, не ядем само един път през деня. Идем сутринта, обед и към вечерта, нали? Три пъти. Може би четири пъти.
Или като на в един ресторант цял ден, нали? Ако е празничен ден, беше така при семейството ми, когато бях малък, за будни вечер или нова година, имаше маса с храна цял ден и без прекъсването хората ядат. И беше много хубаво за едно дете, нали? Цял ден има възможност. Има наденици, кашкавал, бисквити и други неща. Сарми. Баба ми е приготвила хубави сарми. Сега не. Сега искам. Но така и с храна, нали? Ядем всеки ден. Защо? Защото тялото ни изисква храна, нали? Трябва да се храним, за да имаме сила, за да сме здрави, за да можем да действаме. Ако Божието Слово е духовната ни храна, как можем ние да воюваме, да действаме за Бог, ако не се храним душата? Тя ще стане слаб, без сила. Няма да имаме възможност да действаме, ако душата ни е болна, ами? Без сила. Трябва да се храним. И за да воюваме, нали, трябва да сме опитни войници. И това изисква практика, репетиране. Всеки ден практикуваме, репетираме и става просто Божието Слово, да изучаваме Словото, да прибавяме знание за Бог и за Словото. Защото има, разбира се, трудни неща за разбирането в Словото. Нали? И няма никой, който разбира всичко, освен Бог. Но няма значение дали разбираме всичко, като прекараме време в Словото, ще разбираме все повече и повече. Защото всичко има връзка с други неща в Словото. И когато разбираме Стария Завет по-добре, ще разбираме Новия Завет по-добре. И щом разбираме Новия Завет по-добре, ще разбираме Стария Завет по-добре. Има връзка между тези неща. Има пророчество в Стария Завет, което виждаме да е изпълнено в Новия Завет. И като виждаме това, разбираме по-добре какво става въпрос и какво значи тези неща в Стария Завет. Но за да сме добри войници, трябва да прекараме време с този меч на Божието Слово. За да сме изкусни с меча, трябва да прекараме време с него. Да правим много упражнения, да репетираме. И така, имайки това предвид, нека задам един важен въпрос. Как е при теб относно меча на Духа? Умел ли си с него? Прекараш ли време с него? За да използваме Словото, трябва да го познаваме. Колко стиха знаеш ли на Исус? Това е нещо важно.
да познаваме Словото, да мислим за тези думи. Имаме добър пример с Исус Христос в Матей 4 глава. Матей 4 глава. Часовника спира. Ами как е все пак същото време, но не работи сега. Матей 4 глава. Добре, ще приключим с този пасаж. Гледам време, аз не искам да изгубим време. Матей 4 глава от стих 4 до 10. Там виждаме Исус и дявола. Има история. Той в отговор каза, писано е, не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божите уста. Тогава дявола го заведе в Светия град, постави го на крилото на храма и му каза, ако си Божи син, хвърли се долу, защото е писано, ще заповяда на ангелите си за теб, и на ръце ще те носят, да не би да удариш в камък крака си. Исус му каза, писано е още, да не изпитваш Господа своя Бога. И дявол пак го заведе на една много висока планина, показа му всичките царства на света и тяхна слава и му каза, всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус му каза, махни се Сатана, защото е писано, на Господа своя Бог да се покланиш и само на Него да служиш. Там виждаме Исус, използвайки Божието Слово, да воюва против Сатана. Във всеки отговор Исус му каза нещо от Словото. Той, Исус, е нашия пример, на когото трябва да подражаваме. Тоест да сме като Него. Да следваме този пример. Но пак, нека задавам въпрос. Можеш ли да правиш същото? Готов ли си да цитираш Библията във всеки отговор? Прости думи, умел ли си с този духовен меч? Всеки ден от нас, всеки един от нас, трябва да си задава тези въпроси. Тоест, трябва да изследваме себе си, за да знаем дали действително сме готови да влизаме в духовна борба. И ако открием, че ни липсва, тогава трябва да се стараем да се коригираме. Ако не си готов днес, добре. Има още утре. Започни днес. Започни да прекарваш време в Словото, да го изучаваш, да учиш стихове на Исус. Защото те ни помагат. Те ни помагат в живота ни. Ако искаш да победиш греха, да победиш страстите, трябва да разчиташ на Божието Слово, на Бог, на Неговата сила. Ако си разчиташ на себе си, няма да спечелиш. Трябва да изследваме, да прилагаме и изучаваме Божието Слово. Да
да изучаваме, да познаваме тези стихове, за да можем точно както Исус да цитираме Божието Слово. Когато сме в битката, това е меч. Нашия меч в духовната борба. Нека да се помолим. Господи наш Бог и Отец, идваме при Теб още веднъж в името на наш Спасител Исус Христос, Господи. Молим Ти за Словото Ти, Господи, за примера на Исус Христос. Господи, дай ни сили и мъдрост да следваме този пример. Да изследваме Божието Слово, Господи, да изследваме Словото Ти, да изследваме себе си също. Господи, отвори очите ни, Господи, за да можем да видим където сме слаби, Господи, и тези места, където имаме нужда от сила, Господи, и Ти да ни коригира, Господи, да ни коригираш, Господи. Бъди с нас през седмица, Господи, и дай ни възможности да действаме за Теб, да споделим Словото с други, Господи, да благовестяваме. И всичко това се молим в името на наш Спасител Исус Христос. Амин.